Каменоделската работилница на Валери Марков работят шестима души. Заради празниците, а и заради намалените поръчки през този сезон, той ги е пуснал в домашен отпуск. Признава, че подготвените работници са изключителна рядкост. Естествено, в моята сфера малко трудно се намират, тъй като престанаха с обучението на строителни кадри. Повечето строителни кадри се изнесаха в чужбина поради по-доброто заплащане и се налага специално в моя бизнес да ги обучавам относно изработката на паметниците и в цялата дейност. Случаят с Валери Марков е типичен за бизнеса в Силистренско. Като селскостопански регион обаче, работодателите земеделци имат същия проблем с намирането на далеч по-неквалифицирани кадри. Например, в земеделска кооперация Нива 93 този недостиг се усеща особено остро. Проблем е, няма работна ръка и колкото я има, е с ниски качества. Затова е и проблем качеството на продукцията, тъй като не се прибира качествено. И през тази година се наложи да наемаме работна ръка от Добрич, от Южна България, което е се оскъпява. На пръв поглед ситуацията е парадоксална. Вместо да има стълпотворение за малкото работни места, които предлага икономиката на региона, желаещи липсват. Като че ли повечето от младите хора ги мързи и се страхуват от по-тежката работа, всеки от по-младите хора гледат малко по-лекото и избягват по-трудоемката работа, по-физически тежката работа и избягват. Няма ги хората. Летния период Силистра е пуста. Всичко е из Европа. Липсата на подготвени кадри и дори на желаещи да работят е сериозен проблем за бизнеса не само в Североизточна България. Гладът за работна ръка принуждава инвеститорите да увеличават възнагражденията. Тази година средното повишение е било с 10%, а за догодина се очакват нови между 5 и 9%.